Еластичните протези и силиконовите протези. Много видове са. Аз специално правя термосенс за горни тотални, долни тотални и флекс протези. Сега термосенс протезите по-скоро са пластични протези. Те са леко твърди, не са така меки, както флекс протезите и по-голяма механична устойчивост имат, затова се предпочитат при тотално обеззъбяване на горна и долна челюст. За частично обеззъбяване правим флекс протези, айфлекс протези. Айфлекс протезите са изключително леки, най-адаптивните протези са, много добре свикват пациентите. Куките, знаете, че няма такива метални куки. Има във вид на ушенца, които се сливат с цвета на венеца. Олекотени са, почти като стъкълце, прозрачни и много добре се адаптират до 20 дена към венеца и пациента бързо свиква. Това, което мога да кажа, всеки случай минава индивидуално, пациентите ги викам през 3-4 дена, има известно свикване, до оправяне на протезите, те потъват с времето, но специално еластичните протези, свикването е много по-бързо, използва се по-висок клас пластмаса, зъбите стоят почти като керамични. Това, което мога да кажа.